Здравей, аз съм Сартия, коуч в Триксао. Да, Сартия в дигитален формат. Днес ще ти дам важни съвети за безопасно използване на почистващи средства. Първият съвет е да не смесваш различни почистващи продукти. Някои смеси могат да причинят опасни химически реакции или дори експлозии. Ето няколко продукта, които не трябва да смесваш. Оцет с бикарбонат. Белина като джавел с амоняк. И знаеш ли, че амонякът е и в почистващите средства за стъкла? Внимавай! Белина с оцет. И да, оцетът често е в антикалциеви продукти. Белина с дезинфекциращ алкохол. Водороден пероксид с оцет. Не смесвай отводнители за мивки. О, и внимавай! Някои от тези продукти не трябва да се използват. Ще се върна на това. Вторият съвет е да четеш етикета. На опаковката е написано как безопасно да използваш продукта и какви рискове има. Ако продуктът не е в оригиналната опаковка и нямаш инструкции, не го използвай. Не знаеш какво съдържа. Ако на етикета има символ за опасност, не използвай продукта. Виждаш ли символ с удивителна или стар символ с кръст? Тогава можеш да го използваш, но винаги с ръкавици. Наистина е умно да носиш ръкавици, когато чистиш. Съвет 3. Не пръскай. Изсипвай течности внимателно и използвай спатран, ако можеш. Не пълни кофата прекалено много и използвай ръба, за да поддържаш продукта при изливане. Завърти бутилката или бидона с 90 градуса при изливане. Така предотвратяваш разливането и предпазваш ръката си. И последният съвет – запази спешните номера в телефона си. Ако нещо се случи, веднага се обади на антиотровния център и информирай офиса. С тези съвети работиш безопасно и отговорно. Благодаря за вниманието и до нови срещи.